Мезотерапия за очи представлява естетична процедура, при която се инжектират специални коктейли от витамини, хиалуронова киселина, аминокиселини и антиоксиданти в деликатната зона около очите. Тези активни стъпки помагат за подмладяване и възстановяване на кожата, като намаляват подпухналостта, тъмните кръгове и фините линии. Процедурата е особено популярна за справяне с признаците на стареене в областта на очите, като ефектът е видим още след първата процедура. Мезотерапията за очи може да се използва за редица естетични цели. Тъмни кръгове, най-често те са вследствие на умора, наследствени фактори, често се отразяват на околошната зона. Мезотерапията може да подобри микроциркулацията и да намали пигментацията, водейки до по-светъл и свеж вид. Подпухналост и турбички под очите е друг често срещан проблем. Мезотерапията подпомага отстраняването на излишната течност и стимулира лимфния дренаж, което може да намали отошността в зоната около очите. Фините линии и бръшки са следващия проблем. Хиалуроновата киселина и други активни съставки хидратират кожата и стимулират производството на колаген и еластин, което води до изглаждане на финните линии и бръчките около очите. Мезотерапията възстановява хидратацията в тази деликатна зона, което води до по-мека, гладка и сияйна кожа. Агресивните външни фактори, като прекомерно излагане на слънце, могат да доведат до загуба на еластичност в кожата около очите. Мезотерапията синтезира колаген и еластин, което възстановява стегнатостта и регенерира кожата в тази област. Какво представлява самата процедура? Преди процедурата с всеки един пациент провеждаме консултация, за да обсъдим състоянието на кожата и желания резултат, от какво трябва да се очаква след процедурата, кога ще наблюдава ефект. След консултацията настъпваме към извършване на процедурата. Първата стъпка е подготовка на кожата. Околошната зона се почиства старателно и се нанася локален анестетик върху третираната зона, за да се намали дискомфортът при инжектиране. Препоръчително е преди процедурата да не сте поставили грим. След като кожата се почисти и дезинфекцира, се преминава към инжектиране на продукта. Инжектират се малки количества от коктейла, съдържащ витамини, минерали и хиалуронова киселина в кожата с помощта на финна игла. Процедурата обикновено продължава в рамките на 30 минути. След процедурата може да има леко зачервяване и отток в инжектираните зони, което очумява в рамките на няколко минути до няколко часа след процедурата. Няма нужда от дълго възстановяване и пациентът може да се върне към ежедневните си дейности веднага след процедурата. Резултатът след процедурата се вижда още след 3 до 5 дни, като кожата започва да изглежда по-хидратирана, свежа и по-малко отпусната. Процедурата подобрява микроциркулацията и изравнява тена на кожата. Обикновено резултатите са с дълготрайност между 6 и 12 месеца, след което е препоръчително да се извърши поддържаща терапия. За оптимални резултати могат да се извършват между 3 и 4 сесии в зависимост от индивидуалните нужди. Ако искаш да премахнеш уморения вид, следствие на тъмните кръгове, фините линии около очите, мезотерапията ще подобри състоянието на кожата и ще подмлади и освежи твоята кожа. Затова мезотерапията за очи е твоята процедура.